Христо Кабаджов е на 26 години и спешно се нуждае от 30-годишно уиски. За съжаление, той вече не може да си позволи 380 лева за единственото, което дава смисъл в живота му. Всеки си мисли, че на него не може да се случи. Но то връхлита рязко. Той иска да бъде нормален. Нормален като всички други. Помогнете. Все още не му достигат 400 лева, за да сбъдне мечтата си. Просто мечтая да видя отново онзи Христо, който познавам. Защото вече не е същия. Подарете надежда на Христо. Върнете усмивката на един млад човек. Салфетки. Христо Кабаджов е на 26 години и има спешна нужда от помощ. Иска отново да хвърля салфетки в чалга клубове, но се нуждае от 200 лева, за да сбъдне мечтата си. Христо не си е поръчвал поднос салфетки от 2 седмици и вече Тони Стораро не му се струва толкова гениален, както преди. За сега единственият начин да се избави от мъките си е като сложи край на живота си. 2011 година, ако не можеш да се поръчаш сервитьор с салфетки, не те смятам за човек. Той иска да е като всички свои връстници. Да зарива момичета в кръчми в студентски град с салфетки и да ги лъже, че е продуцент. Но като не може да си позволи салфетки от заведение, дори и средностатистическо момиче от Ямбол не се връзва на номерата му. Всичко в ежедневието му напомня за най-голямото му щастие. Салфетки за 200 лева, които се сипят по главата му. Помогнете на Христо. Изпратете му поне 200 лева за една вечер в дискотека в Нова Загора или изпратете сервитьор с поднос салфетки в шоуто на Иван и Андрей. Тунинг. Преди 2 години Христо слага леки джанти на ладата и в живота му се появява лъч надежда. Той дори намира самочувствие да върти гуми пред дискотека Саратога в Александрово, но от тогава Христо не може да си позволи дори и китаник на таблото и угасва постепенно. Недовършеният тунинг не може да впечатли дори и абитуриентка от техникума по облекло в Монтана. Приятелите му се подиграват. Никой не го разбира и той се озлобява към света и близките си хора. Имам и една мечта. Като тръгвам от дискотеката в Стара Загора, 1 километър нататък последното нещо, което се вижда от мен, да е кристалните ми стопове. Вярваме, че има хора с добри сърца, които ще помогнат на Христо отново да живее нормално, като всички на неговата възраст. Изпращайте пари в брой в шоуто на Иван и Андрей. Приемат се и диоди за задни стопове, махови котланча, изпарители за газовото, скоростна кутия от арджента, както и колектор с рейка, дюзи и дросел, пак арджента. Вълнувам се. Нека да кажем кой е победителя. И победителят е много очудващо за мен. Не очаквах, но победител... Не се притесняй. Наистина малко се притеснявам. Очудващо за мен, но победителят в категория драма е Христо Кабаджов, който събираше пари, за да късне салфетки. Нека да видим клипчето, с което той спечели сърцата на хората. Христо Кабаджов е на 26 години и има спешна нужда от помощ. Иска отново да хвърля салфетки в чалга клубове, но се нуждае от 200 лева, за да сбъдне мечтата си. Христо не си е поръчвал поднос салфетки от 2 седмици и вече Тони Стораро не му се струва толкова гениален, както преди. За сега единственият начин да се избави от мъките си е като сложи край на живота си. 2011 година, ако не можеш да се поръчаш сервитьор с салфетки, не те смятам за човек. Специалистите дават на Христо най-много 2 месеца преди да угасне напълно. Неговите приятели се опитаха да заменят салфетките от 400 лева, които поръчва в кръчмите, с обикновени за 50 стотинки от магазина, но това само още повече влоши състоянието му. Той иска да е като всички свои връстници, да зарива момичета в кръчми в студентски град с салфетки и да ги лъже, че е продуцент. Но като не може да си позволи салфетки от заведение, дори и средностатистическо момиче от Ямбол не се връзва на номерата му. Хвърлянето на салфетки е единственото, заради което Христо намира смисъл да стане от леглото. Откакто не може да си го позволи, той се съсипа. Всичко в ежедневието му напомня за най-голямото му щастие. Салфетки за 200 лева, които се сипят по главата му. Преживях по някакъв начин, когато Марчо Давчев
от Локомотив София поръча на 3 манекенки салфетки. Аз не можех. Преживях по някакъв начин, когато и племенника на Ахмед Доган поръча на 2 челга певици по цял поднос салфетки. Обаче шофьора на Азис, когато поръча, вече това ме съсипа. Помогнете на Христо. Изпратете му поне 200 лева за една вечер в дискотека в Нова Загора или изпратете сервитьор с поднос салфетки в шоуто на Иван и Андрей. Може и мис Окръжен град с поднос салфетки във формата на евро, които се късат по-лесно. И сега, дами и господа, в залата на славата, във водна отоплителна централа, Овча купа, аплодисменти за Христо Кабаджов! Много мило. Не прекалявай. Имаш ли какво да кажеш на хората, които ти помогнаха? На първо време, да, помогнахме ли с тия клипове, които излъчихме? Да, определено българите не са скотове. И наистина имаше ефект. Имаш ли нужда от нещо, което сега аудиторията да направи за теб? Всъщност имам. Какво? Наближава летния сезон, както знаем, много пари отива там. Имам нужда от кожени чехли. Имам нужда от надиваем дюшек. Кожени чехли от тези, които палеца излиза и дишали. Това са ми любимите чехли. Дъртия пръст. Аз винаги искам да го Как се казва това? Дъртия пръст. Дъртия пръст, да. Това в Стара Загора така се нарича палец. Нещо друго? За сега е това. Можеш да ни оставиш тогава. Събира ли се между кройката за палец и самия палец кир? Отстрани, по-скоро. Тук, отстрани. Се събира. Да. Но това е чара. Аплодисменти за Христо!